Маги! Когато слязохме от Маги! самолета, имаше мълчание. О, Не говорехме какво стана по време на полета. Определено бях малко напрегнат. Щом стигнах до 6-7, маги, чух маги, разочарования маги. глас на татко зад мен О, и ми разби сърцето. Случва се на много хора. Обикновено на пилоти F-18 като вас, защото те са свикнали на всичко. А този самолет е наистина супер чувствителен. Това, което ме тормози, като го Абе, отвори ги е, тия че очи. сякаш подвеждам. Маги! Чувам разочарованието. Маца! В Пс, пс, самолета пс. се чувствам у дома Пс, пс, и пс. това ми завъртя Ой, главата. джу, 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 Това джу. са етапи в ученето. Ой, джу, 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 Сега джу. и двамата го знаем, защото е първото ми претоварване с Маги! таксист. Не се вълнувай. Маца! Да, ще го обсъдим. Маца! Маца! О, не. Вървеше добре. Пуснах 6 бомби, ударих десетката и лимитът е 6,5. Стигнах 6,6. За малко. Ой. Всеки претоварен самолет се спира временно, докато инженерите щателно проверят за възможни структурни повреди. Грешката ми беше, че се облякох. Колко? Моля? Колко до